Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Австрия е готова за разхлабване на ветото за Шенген. Външният министър Герхард Карнер има таен план за България и Румъния, твърдят местни медии. Какво означава това за страната ни? По света и у нас започва. Президентите на България, Сърбия и Азербайджан пуснаха в експлоатация новата българо-сръбска газова връзка. Интерконекторът е гаранция за диверсификация и сигурност на доставките не само за нашите две страни, но и за целият регион. Служители от Агенцията за социално подпомагане излизат на протест заради ниски заплати и лоши условия на труд. Заплатите трябва да са достатъчни и да сме добре възнаградени. Българин беше арестуван тази седмица с тежки обвинения за шпионаж в Босилеград, предизборна акция или опит за сплашване на българското малцинство там. Анализ след новините. Това е посветил нас в неделя, 10 декември. Добър вечер. Българо-сръбската газова връзка вече работи. На тържествена церемония край Ниш президентите на България, Сърбия и Азербайджан я пуснаха официално в експлоатация. Първите количества по нея ще бъдат пренесени още днес. Преди церемонията президентът Румен Радев проведе среща със своя колега Александър Вучич, от когото получи уверение, че ще бъдат защитени правата на българското малцинство в Сърбия. Повече в репортажа на Цветелина Катанска и оператора Николай Балкански. Тримата президенти и председателят на Европейската комисия в Сърбия заедно натиснаха виртуалното копче за пускане на газовата връзка. Новия газопровод ще свързва градовете Нови Искър и Ниш. Първоначално природния газ ще тече в посока от България към Сърбия, като през януари капацитета на тръбата е запазен на 40%. При нужда обаче и страната ни може да получава газ от западната ни съседка, като това е и най-прекия път до терминалите за втечнен газ в Хърватия, както и до най-голямата газова борса в Европа – Баумгартен край Виена. На българска територия строителството на съоръжението започва през февруари. Цената му е 76,6 милиона евро. Интерконекторът е гаранция за диверсификация и сигурност на доставките не само за нашите две страни, но и за целият регион. И съвсем не случайно той е определен от Европейската комисия като проект от общ интерес. Първите количества, които ще бъдат пренесени по тръбата, са от Азербайджан. Сърбия е деветата държава в Европа, която ще получи газ от Каспийската държава. До 2027 година Азербайджан ще удвои износа си на природен газ към Европа. И тези количества показват колко решително ние се движим към крайната цел. Нашият износ ще достигне над 8 милиарда кубически метра още тази година, а до година 12 милиарда кубически метра, което е 50% от нашия износ на газ. До края на тази година България ще получи 1 милиард кубични метра синьо гориво, увери Алиев. По думите му, това е двойно повече от миналата 2022. Общия капацитет на съоръжението е 1,8 милиарда кубични метра годишно. За сравнение, потреблението в България е близо 2 милиарда. Президентът Румен Радев обсъди със сръбския си колега Александър Вучич проблемите на българското малцинство. Ние с президента Вучич два пъти бяхме и по моя инициатива в Димитровград, точно за да се срещаме с хората там, за да идентифицираме техните проблеми, за да има повече усилия за тяхното решаване. Мога да кажа, недоразумение като арестувани книги няма да способстват за този европейски път на Сърбия, така че този въпрос имам гаранция от президента Вучич да бъде решен. Вучич се въздържа от изказване по време на днешната церемония по думите му, за да не се хвали сам преди предстоящите президентски избори в Сърбия. Другата голяма тема днес. Австрия е готова за разхлабване на ветото за Шенген. Това пишат австрийски медии.
Като се позовават на източници от правителството във Виена, сухопътните граници ще се запазят, но най-вероятно България и Румъния ще бъдат допуснати в така наречения въздушен Шенген. България и Румъния официално няма да станат членове на Шенген, но вътрешният министър на Австрия Герхард Карнер има тайна мисия, пише австрийският Кронен Цайтунг. Според източници на вестника, Карнер предлага мисията на Фронтекс България трикратно да бъде увеличена, като средствата за инфраструктурата за защита на границите да бъдат осигурени от Европейската комисия. Да бъде засилен граничният контрол между България и Румъния и между Унгария и Румъния. На летищата в България и Румъния да бъдат изпратени австрийски съветници. Четвъртото условие на Виена е България и Румъния да приемат мигранти, по-специално афганистанци и сирийци. Замяна на тези искания Герхард Карнер предлага двете държави да влязат в така наречения въздушен Шенген. От юридическа гледна точка планът на Карнер няма проблем да бъде реализиран, твърди и пред Кронен Цайтунг експертът по европейско право Валтер Обвексер. Кодексът на шенгенските граници позволява постепенното премахване на проверките на лица по вътрешните граници, например по летищата. Според източниците от австрийското правителство, Герхард Карнер заминава за Словения, за да обсъди с представители на България и Румъния условията, които трябва да бъдат изпълнени, за да се съгласи Австрия на въздушния Шенген. Консултациите най-вероятно ще се проведат във вторник в рамките на Залцбургския форум в Брдо. Вътрешният министър Калин Стоянов заминава утре за Словения за участие във форума в Залцбург. Възможно ли е там да бъде взето решение за приемането в въздушния Шенген на България и Румъния? Ще има ли промяна в позицията на Нидерландия и какви са реакциите в съседна Румъния на всички тези въпроси? Сега ще ни отговори кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Добър вечер, Деси. Добър вечер от Брюксел. Очакванията са на този Залцбургски форум в Словения. Вътрешните министри наистина да обсъдят този, както австрийските медии го нарекоха, таен план на вътрешния министър Карнер. С този план Австрия цели две неща. От една страна да покаже на Брюксел, че има смекчаване в позицията, като допусне двете държави само до въздушния Шенген, а от друга страна да покаже на обществото вътре в Австрия, че страната не се поддава на натиска от Брюксел, който през последните месеци наистина беше голям и не променя позицията си, като продължава да обвързва приемането на България и Румъния в Шенген с миграцията и с миграционния натиск. Българската реакция е малко по-сдържана, докато румънците реагираха много оптимистично на това, което виенските медии съобщиха днес. Премиерът на Румъния Марчел Чолако написа, че страната разчупва леда и че Австрия е смекчила позициите си за Шенген и се е съгласила с премахването на въздушните граници за Румъния. Според него това означава, че румънците вече няма да стоят на безкрайни опашки, когато летят в рамките на Европейския съюз. Нека напомня, че в края на тази седмица предстои много важна среща на върха на лидерите от Европейския съюз в четвъртък и петък тук в Брюксел. Темата за Шенген не е част от дневния ред, но се очаква България и Румъния да продължат да я поставят на вниманието на колегите си. Очаква се и позицията на Нидерландия за по отношение на България, която все още не е ясна. Знаем, парламентът на страната се събра за първи път миналата седмица. Все по-близо обаче се очертава решението двете страни наистина да станат част от шенгенското пространство по въздух. Но дали ще получат и конкретна дата за приемането ни в сухопътния Шенген, това остава големият въпрос. Следващите дни ще ни дадат отговор, най-вероятно. Деси, благодаря ти. Десислава Апостолова, съобщение от Брюксел. И както ти каза, реакциите тук у нас в България са малко по-здържани. Според премиера Николай Денков, цитирам, докато всичко не е договорено, нищо не е договорено. Така той коментира възможността за приемането на Румъния и България в така наречения въздушен Шенген. По думите му, преговорите продължават и в момента и новината от Австрия е стъпка в правилната посока. Президентът Румен Радев пък заяви, че целта е да паднат сухопътните граници, още от Александър Марков. Министър-председателят Николай Денков заяви, че преговорите с Австрия протичат и в момента, и че в следващите дни и седмици всичко е на масата.
Със сигурност имаме стъпка в правилната посока, защото до днес Австрия не поддаваше по никакъв начин в посока на приемането в Шенген. Но по принципа нищо не е договорено, докато не е договорено всичко. Както казах, това е само една временна позиция, която по някаква причина те са решили да представят публично. Преговорите започнаха, те тъкат и днес буквално и ще продължат и през следващите дни. Попитан дали България ще приеме нови условия за влизането си в Шенген, той отговори. Зависи за какво става дума. Ако става дума за това Европа да помогне в охраната на границата, както са част от точките представени от австрийците, разбира се, че да, ние сме отворени за това. Ще приемем и материална подкрепа по отношение на техниката и повече хора по границата от страните партньори, така че всичко това е приемливо. Това, което не е приемливо, е България да бъде третирана по различен начин от другите държави. Това категорично няма да бъде прието. Важно е да паднат не въздушните, а сухопътните граници в Шенген, коментира държавния глава Румен Радев. Това е стъпка напред, но ние трябва да бъдем много внимателни, за да не останем само с някакъв етикет. Ето, България вече е в Шенген. Не, за нас е критично важно да се отворят сухопътните граници. Условията, които министърът на вътрешни работи на Австрия поставя, аз мисля, че са трудно приемливи за България. Държавният глава коментира още, че парламент с ниско представителство променя конституцията. Мен ме притеснява, че парламент с критично ниско, рекордно ниско гражданско представителство и с още по-ниско обществено доверие изобщо посяга към конституцията. Мисля, че това не е нормално. Аз мисля, че парламентът има критично важни въпроси, в които трябва да се съсредоточи. И не трябва да оставя впечатление, че основният закон в държавата се използва като параван за прикритие изобщо на необходимостта и оправдание, по-точно за необходимостта от съществуване на тази коалиция. Той коментира още, че не би внесъл свой проект за промени в основния закон. В такъв парламент не мога да внеса предложение за конституция. Казах им много ясно. Рекордно ниско гражданско представителство, още по-ниско обществено доверие. Няма как там да внеса свои предложения. Премиер Николай Денков отговори, че президента е заинтересована страна по промените и не е обективен. Две неща ще кажа. Първо, има нужда от промяна в конституцията и заради правосъдната реформа, и заради тези времена, в които се оказа, че ние можем да имаме много дълго време служебно правителство без парламентарен контрол. Това противоречи на самия принцип на парламентарната република, който основополагаш за конституцията. Второто, което искам да кажа, е, че очевидно, че президентът е заинтересовано лице, така че няма как да очакваме от него той да бъде обективен наблюдател на този процес. Председателя на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски оповести становище, в което посочи, че с интерес наблюдава нервното поведение на президента, който се опитвал да обърка евроатлантическата посока на България. Нещата всъщност са прости. На президента не му харесва, че България повече няма да тъне в безвремието на неговите служебни правителства, довели до геополитически колебания и икономическа и социална нестабилност. Пеевски посочва още, че необходимостта за съществуването на този парламент и това правителство е продиктувана точно от отговорността България да стои стабилно на евроатлантическия си път и това е гаранцията, че никога няма да потегли на изток към Москва. Над 2500 служители на Агенцията за социално подпомагане излизат на протест. Те настояват за увеличение на заплатите с 30% и промяна в наредбата за определяне на възнагражденията. Според тях, двама служители на една и съща позиция взимат различна заплата, причината – несправедливо оценяване. Репортаж на Тереза Кънчева и Алеша Шаламанов. Илияна Черкелиева е социален работник вече 21 години. Разказа, че през годините става все по-трудно, тъй като с ниската заплата си осигурява само най-необходимото. А работата на хората с нейната позиция все повече се увеличава. От това лято вече обработват и помощите за деца. А изпитание са и условията на труд. Изключително трудно е. Обхваща голям кръг от уязвими граждани. Това са болни, бедни, психично болни, агресивни. Трудно достъпни места са. Заплатата не стига, колкото да си заплатим текущи нужди и храна. Което е жалко, когато заплатата стига само за това. Всичко това прави така, че млади хора рядко се задържат.
и стоят за по 1-2 месеца и си тръгват. За да се промени ситуацията и за тях, и за опитните служители като Илияна, настояванията са не само за повече пари, като те са изчислили, че в бюджета за до година трябва да се заложат допълнително близо 40 милиона лева. Но искат и отмяна на наредбата за оценяване на служителите в държавната администрация. Срамно е социалните работници да получават заплати близки до минималната, но няма заложени средства за увеличение на заплатите, целеви такива. Ако си оценен с годишна оценка 1, можеш да получиш до 20% увеличение на работната заплата. Ако си оценен с оценка 3, можеш да получиш до 10% увеличение. След всяко увеличение, дисбалансът ще се отваря. Заплатите трябва да са достатъчни и да сме добре възнаградени. Хората не знаят ние точно какво работим. Повечето смятат, че ние само събираме документи, ние сме ние бюрократи. Социалните работници в цялата страна са 4600. Ако не бъдат чути, идната седмица ще продължат със стачните действия. Към войната в Близкия изток Израел нареди евакуация на цивилните от основния град в южната част на ивицата Газа, Хан Юнис. Американският държавен секретар Антони Блинкен заяви, че задължително израелските военни действия в Газа да защитят цивилните и добави, че сраженията трябва да бъдат последвани от създаване на палестинска държава. Още от Емилия Запартова. Израелски танкове си проправиха път до центъра на Хан Юнис от две посоки. Цяла нощ в града се водеха тежки сражения, а земята се тресеше от тътана на бомбардировките. Гъсти облаци дим се издигат над града, който приюти над 1 милион души, които бяха евакуирани от северната част на ивицата Газа. След среща на военния кабинет, премиерът Бенямин Нетаняху заяви, че военните действия ще станат по-интензивни. Войната продължава с още по-голяма сила и интензивност на север и на юг в Газа, за да постигнем целите си. Да елиминираме Хамас, да си върнем заложниците и да гарантираме, че Газа никога повече няма да е заплаха за Израел. На цивилните в центъра на Хан Юнис беше наредено да се изтеглят на запад, но там няма инфраструктура и не могат да намерят подслон. Хиляди тръгнаха на юг към Рафа по частично разрушения път Салах Алдин, основната пътна артерия, свързваща севера с юга. Аз съм ранен, дъщеря ми е сляпа. Опустошени сме. Нямаме пари. Не знам как ще оцелеем. Нямаме връзка с Хамас, Фатах или ислямски джихад. Ние сме просто хора, които искат да живеят мирно. Не спират да ни бомбардират. Разрушиха живота ни. Израелска телевизия разпространи кадри от центъра на град Газа на площад Палестина. Вече се развява израелския национален флаг и е поставена менора по повод Ханука. На кадрите са запечатани и полусъблечени палестинци, които са се предали на израелската армия. Нобеловите награди бяха връчени днес в столиците на Норвегия и Швеция, Осло и Стокхолм. Нобелът за мир беше получен от децата на лауреата за тази година, иранката Наргес Мухамади, тъй като тя е в затвора. Мухамади е отличена за правозащитната си дейност, насочена към правата на жените в Иран. Церемонията по връчването на Нобеловата награда за мир се проведе по традиция в декорираната зала на кметството на Осло. На нея присъстваха членовете на норвежкото кралско семейство, известни личности и близки на лауреата. Тази годишната носителка, 51-годишната Наргес Мухамади, изтърпява няколко присъди. Общо около 31 години лишаване от свобода в затвор в Тахеран. Обвиненията включват разпространение на пропаганда срещу държавата. Над сцената в Осло беше поставена нейна огромна фотография. Норвежкият Нобелов комитет реши да връчи Нобеловата награда за мир за 2023 година на Наргес Мухамади за нейната дълга и смела битка срещу потисничеството на жени в Иран и за нейната борба за свобода за всички. Тя беше арестувана 13 пъти и беше отказана кариера на инженер и физик. Престъплението и беше, че говореше против смъртното наказание в Иран, но никакво наказание не я спря, каза още Рейс Андерсен. Златният медал и дипломата бяха получени от близнаците на Мухамади, които с баща си живеят в изгнание в Париж. 17-годишната Кияна прочете изявление от името на майка си. Искам да благодаря на членовете на Нобеловия комитет, че връчиха престижната награда на чудесното движение «Жени, живот и свобода» и на една жена в затвора, защитник на човешките права и демокрацията. Горда съм, че допринасям към една цивилизация, която днес е жертва на потисничеството, на един религиозен, тираничен и женомразки режим.
Наргес Мохамади е втората иранка, отличена с Нобел за мир след правозащитничката Ширин Ебади през 2003. В същото време в Стокхолм бяха раздадени останалите Нобелови награди за литература, медицина, физика, химия и икономика. Всяка награда е съпроводена от 11 милиона шведски крони или около 1 милион американски долара. Отличията се връчват на годишнината от смъртта на основателя на наградите Алфред Нобел. Международният Софийски литературен фестивал и панаирът на Крингата приключиха с едно от най-значимите събития в рамките на програмата – дискусията между Георги Господинов и Лайла Слимани, която е носител на Гонкур и беше председател на журито, което присъди Букър на българския писател. Стотици читатели препълниха мраморното фоайе на НДК, за да чуят техните размисли за писането и онова, което днес вълнува света. Размислите на звездата на френскоязичната литература Лейла Слимани са като светлина за онези, които се лутат между различните светове. Всички мои книги са посветени на хора с собствени мечти и на трудностите, през които преминават, за да ги сбъднат. Затова мисля, че те търсят отговора на това как да бъдеш свободен и в същото време да бъдеш прият в онази общност, към която принадлежиш. Въображението, с което Георги Господинов създава нови светове, е сред причините да бъде удостоен с Букър. 7 месеца по-късно председателят на журито на престижната литературна награда гостува в България по негова покана. Харесвам способността му да създава нови различни светове, но също така и неговата поезия и чувство за хумор. Времеубежище е книга, в която освен меланхолия има и много хумор. Това си говорихме с Лейла Слимани, че тази награда всъщност окуражи и ще окуражава много български писатели, надявам се и млади писатели, и всякакви писатели, и ще вдъхне тази увереност, че всъщност дори да идваш от малък език или от малка страна, нещата, които пишеш, могат да бъдат оценени, забелязани, прочетени. Това е много важно и това го усещам. Също така много се радвам на хора, които ме спират по улицата и казват: ама ние ви четем и отпреди Букър. Днес Лейла Слимани и Георги Господинов са свързани не само заради приятелството, но и заради еднаквото си виждане за литературата, писането и начина, по който споделят своите мисли. А поетичният конкурс «Непознати улици» за седма поредна година награди ученици от цялата страна. В състезанието участваха творци от 7 до 12 клас. В атмосферата на Софийския панаир на книгата Огнян получи своята награда от националния конкурс «Непознати улици». Конкурс, който видимо оставя следа у всички, които са се докосвали до него и чийто талант е бил стимулиран благодарение на него. И тази година на финала дойдоха призьори от предишни издания, за да подкрепят младите творци. Тогава спечелих втора награда и това беше огромен стимул, който ми показа, че всъщност поезията ми има смисъл, има стойност и може да достига до хората. Всичко започва през 2012 година. Тогава е издадена стихосбирката на организаторката Мария Мутавчиева, в която са поместени нейни ученически стихове. Не трябва толкова бързо да хвърляме кал и обиди колко са неграмотни младите хора. Напротив, може би има и неграмотни, но има и изключително талантливи. И хора, които аз наричам нашето бъдеще, хората на бъдещето. Първата награда тази година спечели Дария Георгиева, която се наслаждава на успеха си дистанционно от Плевен. Вторият е Огнян Илиев, ученик в Националната гимназия за древни езици и култури. Той учи история, но поезията остава привлекателна за него. Казва, че в стиховете усеща чувствата на хората, докато историята не отделя време на малкия човек. Аз съм убеден, че каквото и да правя с живота си, поезията ще остане част от него под една или друга форма. Забрана за превоз на животни при екстремни температури и ограничаване на пътуванията до 8 часа. Затова настояват зоозащитници, след като стана ясно, че Европейската комисия предлага мащабна реформа за хуманно отношение към животните по време на превоз. Според тях, предложените промени не са достатъчно амбициозни и е необходимо да се направи още в тази посока. Те страдат неимоверно през дните или дори седмиците на транспорт. Често нямат достъп до вода, до храна, страдат от жега и от студ. Често те биват натъпкани в, например, камионите.
Такъв момент е животът на колела, на телета, овце и други животни. Сред предложените от Еврокомисията промени са да се съкрати времето за пътуване, животните да имат повече пространство и да бъдат разтоварвани за почивка, да се следят и температурите. Това, което може би липсва най-много е забрана за износ на животни към трети страни. Това са едни пътувания, особено по морските пътища, които могат да продължат дори до месеци. Също така бихме искали да видим забрана за превоз на неотбити животни, забрана на превоз при екстремни температури, както и ограничаване на пътуванията до 8 часа. Порочни практики има и с транспорта на кучета и котки зад граница. Според бранша, лицензираните фирми за такъв превоз се броят на пръсти. Парадоксът е, че България е сред износителите на домашни животни, а тук пръст има сивият сектор. Това са въпросните, които возят багажи, дърпат автомобили и гледат едно-две кучета или коте някое да мушнат така между багажите, ползват всякакви видове хватки, трикове и така нататък, като ги пихат все едно с тяхна собственост и по този начин ги превозват. За да бъде изнесено куче или коте от България е необходимо да има изрядни документи, но и хуманни условия. Най-важното е зимно време да имат едни дебели отдела, водичка винаги да си имат. Поверяването на домашен любимец на нелегални превозвачи крие рискове. Опасността, примерно, от задушаване е огромна. Значи постоянно лятно време има обезводняване на животинки, много по болници. Еврокомисията предлага и контрол на обявите в интернет за продажба на домашни любимци, като целта е да се пресече незаконната търговия с тях. Оставаме в света на животните, но този път историята е с щастлива развръзка. Столични пожарникари спасиха катерица, заклещена в къщичка за птици. Йоана Миланова разказва тази история за неразумните решения и щастливите случайности. Този кадър не е изваден от ругателен филм, в който спасяват животно в беда, а от фен страницата на 6-та пожарна. А главните герои всъщност са пожарникарите от 7-ма районна служба и неразумна катерица, решила да нахлуе в къщичка за птици. Екипът на Красимир Пехливански се отзовал на сигнал за горящ контейнер. Когато отишли на място, се оказало, че огънят е изгаснал, но получили нестандартна молба. И ни помолиха да им съдействаме, ако можем, за спасяването на една катеричка, която беше главата ѝ беше заседнала в една къщичка за птици. Ние откликнахме на сигнала, спасихме катеричката, веднага се хвърли на дървото. Това не е първият апел за спасяване на животни, който достига до пожарникарите. Котки, кучета, случвало се, но в последно време има отдел в общината, който се занимава с спасяването на животни. Историята е поучителна за любопитната катерица, но и вдъхновяваща за децата и родителите, станали свидетели на спасителната акция. Браво! Та къща не е за катерица. А центърът на София отново стана повод за дискусии в социалните медии. На улица Цар Шишман днес се появиха гради с различни форми. Масовото предположение беше, че това е нова арт-инсталация. Истината обаче се оказа друга. От столичната община обясниха, че градите са част от конструкции за пейки по проекта за обновяване на публичните пространства в централната градска част. Ще завършим с, за съжаление, не особено приятни данни за страната ни. Българите сме най-нещастната нация в Европейския съюз, показва изследване на Евростат. Според статистиката, у нас изпитваме най-малко удовлетворение от живота в сравнение с останалите нации в Евросъюза. Най-щастливи са австрийците, поляците, румънците и финландците. Сега започва рубриката ни след новините. С анализ на информация от седмицата, българин беше арестуван с тежки обвинения за шпионаж в Босилеград, предизборна акция или опит за сплашване на българското малцинство там. Антония Сукалинска работи по темата. Спокойна вечер! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.